Рецепта за щастие и то каква? Без шоколад, без кафе и без каквито и да било други външни субстанции. Звучи почти като магия, но нашето тяло е фабрика за щастие. Само трябва да я активираме. Ето как. Серотонин – хормонът на спокойствието. Достатъчно е да излезем на дневна светлина. Дори 10 минути сутрешно слънце карат мозъка да го произвежда. Да благодарим, да напишем 3 неща, за които днес сме благодарни. Серотонинът обича признателността. Хормонът на мотивацията – дофамина. Той се повишава от нашата удовлетвореност. Например, една голяма задача, добре е да разделим на малки стъпки и когато отбелязваме всяка постигната, предизвикваме нашата удовлетвореност и повишаваме нивото на дофамина. Също така можем да научим нещо ново, малък факт или ново умение. Това също вдига нивото на дофамина. Хормонът на връзката, окситоцинът, се повишава, ако пригърнем някого силно, поне за 20 секунди, или пък да кажем нещо мило, нещо хубаво на близък човек, ей така, без причина. Естествените обезболяващи, ендорфините, изискват движение. 15 минути танц, бързо ходене или разтягане, или пък смях повишават тяхното ниво. Кортизолът е известен като хормонът на стреса. Нужен ни е, но в малки количества. Помага за енергия и за концентрация, но когато постоянно е висок, той буквално разрушава тялото и психиката. Добрата новина е, че има много естествени начини да държим нивата му под контрол, без лекарства. Дишане и отпускане. Дълбоко диафрагменно дишане. 5 секунди вдишване, 5 секунди издишване. Това изпраща сигнал на нервната система, опасността е преминала. Прогресивна мускулна релаксация, стягане и отпускане на мускулите от пръстите на краката до челото. Сънят и неговия ритъм. Ако лягаме по едно и също време, кортизолът е най-нисък през нощта и най-висок сутринта. Хаотичният режим на сън и почивка и бодърстване го обърква. Минимум 7 часа качествен сън